Внимание! Това, което ще чуеш, не е за всеки. То не е просто история за серийно убийство. Това е история за чудовище, което си е плащало наем, живеело сред нас и е държало глави в хладилника си. Мислиш, че познаваш Джефри Дамър, чул си за канибализма, за ужаса, за Netflix сериала. Но това тук не е сериал, това е истината. Истината, която полицаите проспаха, обществото игнорира, а медиите романтизираха. Днес ще влезем в апартамент 213. Ще надникнем в съзнанието на звяра. Ще разберем защо убива, как е започнало всичко. И защо може да се случи отново. Коренът на злото от детството на един бъдещ убиец. Джефри Лионел Дамър е роден през 1960 година в Милуоки, щата Уисконсин. На пръв поглед нормално дете. Но под повърхността кипи нещо ужасяващо. От малък започва да събира мъртви животни. Не от състрадание, от интерес. Разрязва ги, разглобява ги. Иска да види какво има вътре. Веднъж разчленява куче и прибира черепа му като трофей. Баща му, химик, вместо да се стресне, му подарява химичен комплект. Дори му показва как да разтваря плът в киселина. Мислех, че е просто любопитство към науката, казва баща му години по-късно. Но това не е наука. Това е началото на болест. Първата жертва, Стивън Хикс, през 1978 година Джефри е на 18. Подбира първата си жертва, Стивън Хикс, стопаджия на път за концерт. Кан го от тях запобира. След като Стивън иска да си тръгва, Дамър го удря с дъмбел и го удушава. След това разчленява тялото, кисне го в киселина, натрушава костите, а плътта изхвърля в тоалетната. Полицията не подозира нищо. Никой не го търси сериозно. И чудовището получава най-опасното нещо време. Следва 9-годишна пауза. Не защото е спрял, а защото чака. Наблюдава. Планира. Апартамент 213, къща на клане. През 1987 година започва новата фаза. Похищения. Убийства. Разчленяване. И не само. Дамър убива млади мъже, повечето чернокожи, латиноси или азиатци. Неслучайно, те са по-незабележими, казва той по-късно. Първо ги опоява. После ги удушава. Някой разрязва, други готви. Части от телата им държи в хладилника. В кухнята на апартамент 213 полицията намира 3 човешки глави в камерата, човешко сърце, готово за вечеря, плът, опакована като стек, съд с пениси, съхранявани в ацетон, олтар от кости и черепи, един полицай повръща. Други спада в нервен срив. Това не е просто убийство. Това е култ към мъртвото тяло. Изкуство от плът, когато системата се провали. Отново и отново, 1991 година, едно от най-ужасяващите разкрития в цялата история. 14-годишният Конер Аксинтасумфоне успява да избяга от апартамента на Дамър гол. Окървавен, объркан. Съседите викат полиция. И какво правят полицаите? Връщат детето обратно в ръцете на убиеца. Дамър казва: това е мой приятел, просто пиян. А Конерък не може да говори, току-що му е пробит черепът и вкарана киселина в мозъка. По-късно същата вечер момчето умира. Двамата полицаи по случая временно отстранени. И върнати на работа. Един от тях по-късно дори е повишен. Разкритието от бягството на една жертва до падението на чудовището, Трейси Едуардс жертва, която оцелява. Дамър се опитва да го опои, да го закопче с белезници. Едуардс се бори. И бяга. Когато полицията идва, първо смятат, че е домашна драма, докато не отварят чекмеджето. Полароидни снимки на разчленени тела, позиращи пред камерата, декорирани с цветя. Някои с откъснати глави. Поставени обратно като в гротескна фотосесия, Дамър не просто убива. Той създава. В неговото болно съзнание това е било красота. Вътрешният свят на Джефри Дамър, дете, което никога не е станало мъж, не исках да си тръгват. Просто исках да останат с мен.
Завинаги, това казва Дамър в интервю. За него жертвите са били компания, притежание. Не хора. Неживи същества. Опитва се да създаде зомби-роботи, пробива черепите им, вкарва киселина, опитвайки да ги превърне в живи обекти без воля. В затвора чете Библията. Кръщава се. Казва, че иска прошка, но Бог е подготвил друг финал – краят на чудовището. И началото на мита, през 1994 година, докато мие пода в затвора, Дамър е убит от друг затворник Кристофър Скарвър, счупен череп. Железен прът. Без последни думи, Бог ми каза да го направя, казва убиецът. Но с това Дамър не умира. Започват филми, интервюта, фенове, хора, които си татуират лицето му. Тики-туки трендове. Косплей. Истинските 17 жертви. Заличени. Заменени с лайкове. Чудовището не винаги идва от мрака, понякога носи очила. Усмихва се. Плаща си наема и държи главата ти в хладилника, докато съседите слушат музика през стената. Ако тази история те разтърси, абонирай се, защото следващата е още помрачна. Тук разказваме само истинското. Без филтър. Без цензура. Без игрална адаптация.